Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, Сини Божий, благодарим и ти, че умре за нас, че ни роди от Словото си, за да ни направиш Твое семейство. Ето ние сме едно Твое семейство, посланници на Небесното Царство тук на земята. Ние сме човеци немощни, слаби, с недостатъци, но вярваме и знаеме, че в Твоята кръв има мощна сила за промяна. Алилуя! И ти молим да благословиш всички ония, които са новородени, да бъдат осветени, очистени и опазени, защото ще пристъпим към Твоята кръв и към Твоето тяло, както Ти заповяда на Твоите ученици да вършат това за Твой спомен. Ние те молим, Господи, ония, които не са новородени, които имат нужда да бъдат очистени от греховете им, да им дадеш дух на покаяние, да изповядат греховете си, да кажат това, което ги мъчи и ги смущава на Тебе, Господи, и Ти си мощен и силен да ги развъдиш, освободиш и изцелиш. Между нас има и хора обладани, натоварени, и ние Те молим и тези хора да ги развъдиш и освободиш и да им дадеш пълна свобода, защото само Ти, Исусе, ако освободиш някого, Той е наистина свободен. Когато си не освободи някой, Той е наистина свободен. И затова Те молим за свобода на тези, които са пленници и вързани от греха. Моля Те да ни очистиш, да ни осветиш, да ни освободиш от всеки грех. И да ни помогнеш, Господи, да внимаваме на Словото Си, да не се занимаваме с безполезни, празни и нищожни неща, защото времето е много бързо и има откровение, че ще става страшни събития. Ние Ти молим и за тези събития, които дойдат, да ни опазиш, да ни скриеш под крилата си и така да стоим и да опазим вярата до край. Днес ще си спомним за Твоята кръв, ще си спомним за Твоето тяло. Помогни и на уния, които се съмняват да пристъпат с вяра, че Ти си мощен и силен, Ти си сътворили хляба, Ти си сътворили виното, Ти си сътворили кръвта и за Тебе е много лесно да превържеш хляба в тяло и виното в кръв, да не се съмнява никой, за да не се лиши от благословение. Молим и Ти да благословиш това наше събрание. Молим и Ти да се смириш, Господи, на тези хора. Молим и Ти на зете на сестра Радка да го помилваш, да го благословиш, да му дадеш сили да устои в това изпитание. Молим и Ти за сестра Стоянка и целия от главоболието и шума в ушите и болките в коремната област. Молим и Ти за друга наша брата сестра. Моля да си помолим и на Бога за физическото изцеление на сина ти Мартин. Молим и Те, Боже, за този човек да бъде благословен, докоснат и изцелен. Молим и Те за всички наши брати и сестри, които са описани в нашия списък. Помилвай ги, благослови ги, изцели ги. Ти си ги записал на небето, и аз знам, че пращаш ангелите си да им помагат и да ги пазят и да ги ръководят. Сега Те молим и благослови, освети това наше събрание, отвори ума ни да приемаме Словото Ти такова, каквото е пълно, неподправено, чисто и пълно Христово Слово от Божието Слово. Амин. Така, може да седнете. Имам един сън, малко изобличителен, че ето тук по пътеката има красиви кутии, но празни от някакви съдове или някакви предмети и някои, главно от сестрите, си играят и ритат тия кутии тунасам, тунатам. Това е предупреждение, Господ ни наблюдава. Сестрите, не се занимавайте с безполезни, празни, излишни неща. И особено тук в църквата. Не си говорете в църквата за нещо, което е празно, което е излишно, което тук ще умърси атмосферата.
Нали ме разбрахте? Това е откровение и аз вярвам, че Господ говори истината. Че Святия Дух ни дава да внимаваме какво говориме. Защото не се събираме на пазара или на махленска партийна организация, където може да си говориме хихихахо, да си говориме различни работи. Моля ви се, когато влизате в салона, влизате с молитвено настроение. Имаше на времето такъв ред в Божия църква. Когато Божия църква се намираше в дома на брат Борис, в коридора всеки си носеше и литър лъце, или как се казва тия по болниците, дето ги слагат на краката. Кълъце. Да. И така влизахме вътре, пара се вратата, влизаме и всеки коленичи на мястото, където е отишъл. Пес разправи и започваме да се молим, докато започне служението. И тогава естествено е, че когато извикаме към Бога, усещаме Божието присъствие и Божията сила. А когато сме с настроение за земните работи и си говорим как си, какво правиш, направили сладкото, туршията, служилия, нещата са на друго место. Извинявайте, но трябва да се казват тия неща. И ако някой има някакво откровение, сън или видение за това събрание, смело ставайте и ги казвайте, защото Господ иска да ни ръководи чрез много различната Негова благодат. Той не иска да се ръководим само от един човек, а от много, многото, защото всички сме части на Божието тяло. Сестра Северина, тук ли? Ема, сестра Северина е сънувала сън. Далече е времето, но предупреди народа, че на 31 декември ще стават много страшни събития. Хората, които не са в изправност, може да пострадат. Какво значи това да бъдем в изправност? Ами да бъдем във връзка с Бога. Не знаем, може да са политически, може да е ураган, буря и нещо. Некои ще пострадат. Защото с единия крак сме в църквата, с другия сме в света. И затова тия предупреждения Господ ги праща, за да бъдем бодни и трезвени. Сега Димчо го нема, води с песните. Знам, че не годувате против Димчо, защото пее нови песни, които хората не ги знаят. Обаче трябва и тях да ги научим. Ами не сме я пеяли, това е моята любима песен, 501. Нали? Затова ме критикуваха, че трябвало да има и красиви речи, и красиви молби, но аз считам, че важното е да имаме Исус в сърцето си, а пък другите неща са второстепени. Песен номер 501. Всичко в Тебе имам, о Христе. Сестра Цецка, тук ли? Не, красиви молби, ни добре, ни живота ти, сам Исус, живота вечерни, всичко в Тебе има, о Христе. Всичко в Тебе имам, о
Tebe imamo, Hriste, daj da te poznavam po dobre, svičko v Tebe. Слушам зова на Исуса.
укрепи се, да ще даде славото за теб. 513. Нек спомним Голгота. Нек спомним Голгота. Oh.
Жив е, да. Разбира се, ние сега ще си спомним за смъртта на Исус, но имаме надеждата и знаем, че Той оживя и му се даде всяка власт на небето и земята и отиде на небето да ни приготви място. И ако знаем какво ни е приготвило, няма да се занимаваме с дребни, празни, безполезни, нищожни неща. Но е добре да изпеем и тая песен и да знаем, че макар че е страдал, макар че е проявил кръвта си за нас, макар че е умрял за нас, е и жив. И така следващата 513. Жив е, смъртта той победи, жив е. От смъртта съм спасен. От смъртта съм спасен.
спасен, Божи миротворен, о сърце то си вяра в Исуса. С тази вяра сега побеждавам греха, Сина Божия и вяра нас. Вяра нас, вяра нас, о сърце то си вяра в Исуса. Вяра нас, вяра нас, Сина Божия вяра нас. Не той искупи, но живот ми дали, от сърце то си вяра в Исуса. Той е моя покров, неизменен в любов, Сина Божия вяра нас. Вяра нас, вяра нас, о сърце то си вяра в Исуса. Вяра нас, вяра нас, Сина Божия вяра нас. О, о сърце, то си вяра в Исуса. Ще му служа сега, ще го хваля сега, Сина Божия вяра нас. Вяра нас, вяра нас, о сърце, то си вяра в Исуса. Вяра нас, Сина Божия вяра нас. Знаете, днеска ще имаме Господна трапеза, ще си спомни за Христовите страдания. Ще разгледаме 1 Коринтяните 11 глава от 23 до 33 стих. Аз от Господа приех това, що ви предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете и ящете, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечера и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем едете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, кога се събирате на вечеря, чакайте се един други. Амин. Така, може да седем и така ще разгледаме тия стихове. Тези думи са записани в трите Евангелия. Матей, Марко и Лука. Аз съм извадил от Матея, 26 глава, 26 до 28 стих. А когато ядяха, Исус взе хляба и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците каза: вземете и ящете, това е моето тяло.
И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И така, как някои смеят да твърдат, че това не е Христовата кръв, че това са символи. Исус казва, това е моята кръв. И защо го казват? Защото не вярват. Ние пяхме тая песен. Вярвам аз. В кого вярвам? Кой е сътворил виното? Кой е сътворил житото? Кой е сътворил кръвта? Ами той, какво е за него да превърне виното в кръв? И какво е за него да превърне хляба в тяло Христово? Нали? Вярваме, че Бог върши чудеса. И това е едно от чудесата, които Той е извършил. И Той не може да лъже, защото това е моята кръв. Той ни казва, това е символ на моята кръв. Това е моята кръв, това са Негови думи на Новия Завет, която за вас се пролива за опрощаване на греховете. Апостол Павел пише в 1 Коринтяните 10 глава, чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта на Христа? Не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото всички ние сме един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. Нека чуят протестантите, защото те употребяват, аз съм ги чувал пастирите да говорят, това не е причастие. Това е Божие Слово. Ние се причестяваме. Това е причастие. Това не е причастие, това е символ. Ние се причестяваме от един хляб. А към евреите е записано, и тъй, братя, като имаме дръзновението да влизаме в светилището, чрез кръвта на Исуса Христа, по нов и жив път, който отново ни отвори Той, чрез завесата си, реч плътта си. И като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, при пълна вяра, след като с поръсване очистим сърцата си от лукава съвест и умием тялото с чиста вода. Нека държим неотклонно изповеданието на надеждата, защото верен е Оня, който се е обещал. И нека бъдем внимателни един към други, за да се насърчаваме към любов и добри дела. Като не напущаме събранието си, както някои имат обичай, а да се подканяме един други, и толкова повече, колкото видим, че приближава денят съдни. Защото ако ние, след като познахме истината, своеволно грешим, не остава вече жертва за грехове, а някакво си страшно очакване на съд и яростен огън, който ще погълне противниците. Ако не, който се отрекал от Мойсеевия закон, пред двама или трима свидетели безмилостно се наказва със смърт. Колко по-тежко наказание мислите, ще се заслужи пък оня, който е потъпкал Сина Божий и сел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. Защото ние знаем оногова, който е рекал, отмъщението е мое, аз ще отплатя, казва Господ. И пак Господ ще съди своя народ. Страшно е да попадне човек в ръцете на живия Бог. Затова нека внимаваме как пристъпваме и какво мислиме и какво вярваме и какво изповядаме, за да не попаднеме
от осъждение. Така стигнахме до 28 стих. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чаша. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. Изследвайте сами себе си, дали сте във вярата. Сами себе си опитвайте. Или не се съзнавате, че Исус Христос е във вас. Не съзнавате само ако сте недостойни. Само ако сте недостойни, тогава няма да осъзнаете, че Исус е в нас и затова да внимаваме как пристъпваме. А бидейки така съдени от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. За да не бъдем осъдени заедно с света. Какво трябва да правим, за да не бъдем осъдени, казва цар Давид. Но аз ти открих греха си, не скрих беззаконието си. Аз казах, ти изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мене вината на греха ми. Ето пътя на освобождението от проклятието и от наказанието. Признаваме греха си, изповядаме греха си, викаме към Бога, Той ни прощава и така ние се освобождаваме от проклятието на греха. И така, брата и сестри, да пристъпиме с вяра към кръвта и тялото на Господ Исус Христос. И не вярвайте тия, които казват или обвиняват, или хулят и казват, че ние сме били човекояци, като пием кръвта и дадем тялото на Исус. Но Исус казва, че това е Неговото тяло, това е Неговата кръв и ние трябва с вяра да пристъпим. Имало е опитности на такива хора, които са се съмнявали. Сигурно сте чели за такива случаи, когато някои монаси са се съмнявали и когато са погледнали в чашата, виждат парче месо и кръв и се ужасяват. Но понеже ние не можем да ядем месо и кръв, това Бог го е направил така, че то да стане кръв, когато стане влезне в сърцата ни и да стане тяло, когато влезне в телата ни. Когато брат Куличев се молеше за чашата в Болина Ливада и аз видех във видение една струйка кръв тече и влиза в чашата. По-късно, като сипаше от виното, плисна от чашата и плисна върху ръката на брат Антонио. И брат Антонио изповяда, че дълго време ръката му е била като изгорена. А от виното не може да бъде изгорена ръката му. Ние трябва да си даваме сметка пред кого и как стоим. И защо стоим. И защо сме дошли. За да си спомним за неговата смърт. Че той умрял за нашите грехове. И така да не пренебрегваме, но от друга страна да се пазиме, да не участваме, когато сме нечисти. Знам, че е неудобно за те си говори така, но когато сестрите са неразположени, не идвайте и не пипайте чашата. Когато сте неразположени, когато сте ходили на врачка, на гледачка или сте викали духове, не пипайте чашата, защото ще се изгорите. Когато сте ходили да ме предавате на Румен Владимиров Никол, идвате да пиете от чашата, ще пострадате. Не може, не може, така казва Господ. Ново богословие е такова,
Дали повтарам ги тия думи, казах ги долу с Топса гара. Брат Димитър Куличев каза, от изток в България идват лъжливи религии, от запад лъжливи учения. Какво е лъжливото учение на западните църкви? Лъжливото учение е, че те се опитват да помират Бога с дявола. Вълка да бъде сит и ягнето да бъде цяло. Не може. Защо не може? Защото Господ казва. Не можете да служите на двама господари, но много съвременни евангелски християни служат на двама господари. И пет пари не дават. И не си дават сметка къде пътуват. За къде пътуват? Съжалявам, че трябва да го кажа това, но трябва да казваме тия неща. Председател на 50-ния съюз. Подчиненица му 100 доброволни отряда в град София. Той е началник на тия доброволни отряди. И във всяка евангелска църква има доброволен отряд, който му носи, кои хора са били на църква, кой се е обадил, кога Петър Велев е станал да каже някакво видение или откровение, всичко се докладва и се знае. Но, когато той почина, дойде при мене един офицер, аз вярвам, че това е ангел, ангела на църквата, офицер, и ми каза, той не можа да влезе в небесното царство. Той беше кръстен във втори път във вода, с пълно потопяване, беше кръстен със Святия Дух, говореше на езици и му тълкуваха, проповядваше цял живот. И ангелът каза, нито проповедите, които е проповядвал, нито молитвите, които е принасял, нито песните, с които ме е хвалил, не могат да му помогнат, защото наказанието за предателство е смърт. Той пишеше дописки срещу вас, тогава аз го прекъснах и казах, ами той е бил кореспондент на някой вестник и е писал дописки. Но той продължи и каза, дописките натежаха на везните, осъден е, осъден е. И чак когато отвориха досиетата, се оказа, че доброволните отряди, другарите от партията, доносниците по църквите не са писали доноси, защото доноса е нещо нечисто, мръсно, но са писали дописки. Дописки са писали хора. И затова нека всеки да внимава на себе си, кому служи. Защото Господ ни открива, че между нас идва една жена, която е свързана с Румен Владимиров Николов и му докладва. И нея грози абсолютно същата уча. Ще бъде осъдена, ако не се покая. Ако не се покая, хората си мислят, нали, и си представят Исус, нали, без край на любов. Ние правиме, каквото си искаме. Марцуваме, крадеме, лъжеме, клепеме хората, предаваме ги, лъжи свидетелстваме и така, Господи, слава на името ти, оп, влизаме в небесното царство. Няма да стане така. Затова, нека със страх и трепет сега ще се молим и за виното, за хляба, за нас, Господ да ни очисти, да ни прости греховете, да ни освободи, да ни измие. Но нека тая, ако е тук, тая, дето ходи и клепе там пред Румен Николов, да се покае, защото ще гори във вечния огън и няма да има кой да й помогне. И да взима и да участва и да не участва, още по-голямо ще бъде осъждението им, защото са чули и не искат да слушат. Вие чухте какви предупреждения говори Словото Божие за тия, които са вкусени един път от добрата реч Божия, били са новородени и след това са потъпкали кръвта на Исус и са счели за нищо
неговата смърт. И така праведните чрез вяра ще живееме, но ако някой се отклони от тая вяра, Бог няма да благоволи към него. Това е Божие Слово. Апостол Павел казва, ние не сме от тия, които се отклоняват, а вярваме за спасение. А тия, които се отклоняват, няма да наследят Небесното Царство. Затова не се отклонявайте, възлюбени брати и сестри. И внимателно прочетете двете ми книги Отклонението, защото те не са тук така само приказки. Там са описани хора, патриархът, българския патриарх Кирил се е отклонил и от християнин е станал анархо-комунист. Не може, небето не има място за анархо-комунисти. И аз бе вдигнат на 7 март през нощта. Излез на пътеката. Излезах на пътеката. Над мене мина едно червено кълбо. Такива червени мълни са се явявали на много места. Има свидетелство в една руска църква, не мога да кажа дали е Христа Спасителя, че по пътеката влиза едно такова червено кълбо. И като стига до олтара, се пръска. И коментаторите са, това е червена мълния, такава кълбовидна мълния. И така аз видях, че тая кълбовидна мълния мина над главата ми, така, на зигзаг и отиде към стадиона на Герена. Сега стадиона е Георгия Спарук. И Святия Дух ми каза, лягай да спиш. Лягай да спиш. И аз легнах да спа. И сънувах, че отива на Герена, там имаше градини на гвардейския полк. Градината беше там, там имаше един байван. Баща ми се познавах с него, той беше у нас на гости. И аз ходех на градината, на тая градина. Отглеждаха домати, краставици, зеле, продукти за гвардейския полк. И аз тръгнах и се намерих там, в тая градина. И изведнъж кълбовидната мълния пристигна и капна на 2 метра от мен. И изведнъж земята се разтвори и от земята излезнаха огнени пламъци и крясъци и няколко дяволи, такива каквито ги рисуват. Дали аз съм виждал във видение, Сатана съм го виждал, да не мислите, че е с рога и с опашки и с... Той е като ангел, свети целия. Само че свети с една студена светлина, която те смразява. И разбира, че това не е Божият ангел. Тук малко се отклонявам, затова нали, братите, които говорят, нали, че Сатана е гасеница, поболечка и така нататък. Тай Боже на тия братия, Бог ти го открие да видят дали е боболечка. Ние четем в книгата Йов, Божите синове се събраха при Господ. И там при тях дойде и кой? Сатана. И Господ го попита, откъде идеш? Обиколих земята. Забеляза ли моя праведен раб Йов, как във всичко е верен на моето слово? Да, забеляза го. Верен е, защото си го оградил. Всичко си му дал. Я му отнеми богатствата, я му отнеми децата, я му разруши къщата, да видим дали това, след това става. И Бог казва, ето го в ръката ти, само не се докосва и до душата му. И вие знаете какво стана с Йов.
дойде един от пастирите и каза: падна огън от небето и изгори овците и кравите и козите и овчарите, само аз се спасих, дойдох да ти кажа. Падна огън от небето и изгори камилите, само аз се спасих, дойдох да ти кажа. Падна огън от небето, унищожи къщата ти, синовете ти и дъщерите ти, само жена ти си я спаси. И пак чете в Йов. И отново имаше събор при Твореца на Вселената. И събраха се Божиите ангели. И между тях дойде и Сатана. И Бог го попита: видя ли моя раб Йов, че е верен във всичко? Да, верен е. Ама я сложи ръката си на тялото му, кожа за кожа, да видим, няма ли да те похули, давам го в ръката ти, кожа за кожа. Вие знаете, Йов се разболя от страшна болест, отиде там на гноището, започна едно черепче да си чеше раните и дойде жена му и му даде нечетив съвет. Похули Бога и умри. Говориш като една от нечестивите. Само доброто ли да приемаме от Бога? Йов мислеше, че Бог го наказва. Защо ме наказваш? И много християни мислят, че Бог ги наказва. Защо ме наказваш? А те са попаднали в капана на дявола. Плененица от лукавите духове и дявола си играе с тях и ги измъчва и ги тормози. И ги тормози, защото не искат да се откажат, да се освободят от това, което е гнусно пред лицето на Господа и вие. Знаете, повтарам го на брат Стефан в случая с сина му Герасим. Повтарам го, за да се бие в главите на хората да разберат. Каже ли Господ нещо, непременно трябва да се изпълни. Изхвърли от дома си тия гнусни книги на Дан Браун, за да бъде изцерен сина ти. А той ми казва: брат Петре, ние трябва да знаем, аз имам шестото клеймо и шифъра на Леонардо и трябва да знам какво пише Дан Браун, за да мога да го критикувам. Не ти трябва, и свърли тия буклуци от къщата си, за да бъде изцерен сина ти. Бог може да го изцери. Бог може, ама няма да го изцери. Защо? Защото иска да си очистиш къщата. И сина му попадна в кома, в Пирогов. И той продължава. И на 39-я ден ми се обажда, аз съм на село и ми казва: брат Петре, моли си за Герасим. Моля се, но няма да стане, докато не унищожиш тия буклуци на Дан Браун. Разбери ме, бе, Стефане, бе, излези ги, изгори, бе. Е, сега излизам да ги изгора. През нощта излезна, изгоре ги и сутринта ми се обажда. Брат Петре, обадиха ми се от Пирогов. Ела да си вземеш сина. Дойде в съзнание. Вие разбирате ли? Много ме боли, ама много християни считат, че думите на Бога са нищо. Павлина Барковска. Рак на гениталите, с разсейки, по черния дроб, по червата, на злочката, на панкреаса, цялата е в разсейки. Когато отидах при нея, видях само, че това, което е бялото на очите и е жълто. Помолихме се и Бог е изцери. Бог е изцери. И доктор Попчев ли се казваш? Я пита: Павлина, кой ти изцери?
Тя казва, вие, доктор Бобчев, той казва, аз? Аз? А той знае какво е било състоянието. Връща се вкъщи и болките започват на вратата. Толкова ли е страшно да кажете, молихме се на Бога и Бог ми цари, бе хора? Защо ви е страх от тия антихристи? Молих се на Бога и Господ ми цари. Прекрача прага и болестта се връща. И почва да пищи. Тича на телефона. Доктор Бобчев, преди малко ви излагах. Знам, че ме излагах. Кой ти цари? Молих се на Бога и Бог ми цари. Ето го. И болките изчезват. След две години мен ме пращат в Козлодуй, за да ме изгорят там в едно електрическо табло, пуснаха високо напрежение. И когато аз съм точно този ден, когато аз съм там, павлина започва явно била притисната. Започва, поздравява, връща се на работното си място, работеше конструкторка в геоложки мини проучване, заедно с брат Пламен. И точно този ден започва да говори вицове против Бога, да се присмива и да разказва вицове против Бога. Пламен я чува и казва, павлина! Обаче тя продължава. Опита да бъде изгоре не успя, аз се завърнах и тя ми се обади. Болестта се върна след две години, точно след две години, на 2 октомври. И аз се помолих и казах, Господи, обладана е била от този богохулен дух, смили се над нея. Направи нещо отново да се възстанови. Много народ видя това изцерение, това чудесно изцерение, то не може да се отхвърли. И Господ ми проговори и каза, има условия, ако напусне църквата доктор Лом. И аз се зарадвах, тичам от тех, Господ ще ти цари отново, но трябва да направиш едно обещание. Какво обещане? Ако напуснеш църквата доктор Лом и престанеш да ходиш там. Притисната съм, какво да правя, ще обещая. В този момент влиза мъже. Какво, какво е ми трябвало да направя едно обещание, за да бъда отново изцерена? Какво е обещание? Да не ходя в църквата доктор Лом. Не може да направиш такова обещание. Не може да направиш такова обещание. И тя казва, не мога да направя такова обещание. И почна да пищи. Оле-ле, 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 страшни болки по цялото ми тяло. Мъже извика бърза помощ. Тръгнахме към... Те живееха на 14-ти етаж. Тръгнахме към асансьора. Асансьора раз, блокира. Сега не разбирате ли, че отивате на смърт? Обещай бе, жена. Абе, обещай, че няма да стъпиш, доктор Лонг и Господ, че ти цари. Не мога да обещая. Прекачиха я през покрива на 20 и не знам кой етаж. През другия вход, има два входа. Слезнаха долу, сестра и ме среща. Трябва да обещая. Ами, понеже не може да обещая, не може да бъде изцерена. Качиха я в колата, аз се молех през нощта за нея и точно в 5 часа я видях, че обади ми се Пламен сутрита в 5 часа павлина и починала в Пирогов. Защо не може да обещая? Защото мъжът и беше заместник директор на... Какво беше това? На... геоложки и мини проучени. И павлина е ходила на доктор Лонг и вечерно време е разказвала на мъжа си
какво е ставало на доктор Лонг, кои хора са на църква, кой е станал, кой е се е обадил. И всичко това нейния мъж е носил в Държавна сигурност. И затова тя не може да напусне, тя не може да напусне доктор Лонг. Затова тая, която идва тук и носи по същия начин, тя не може да ни напусне. Тя няма да ни напусне, защото ще бъде натисната от другаря Владимиров или от другаря Румен Николов, че тя трябва да стои тук. Но какво я чака? Какво я чака нея? Същото. Същото я чака. Павлина редовно ходеше на църква, редовно взимаше причастие, изповядваше се, молеше се, събираше се с вярващи хора. Защо не я изцели Господ? Защото Господ каза да напусне, да се махне от там. Да се маха от там. Затова тая, която ходи и ни клепе там на Румен Владимиров Николов, Господ да го помилва, защото научи, че е болен от рак и че е повярвал в Господа, но той трябва да се изповяда. Той трябва да си изпомни колко хора е пратил в затвора, на колко хора са ги уволнили от работа, между които са и моята сестра, дават и златен орден за труда и на следващия ден я уволняват по непригодност. На мен ми дават юбилейна значка, Министерство на машиностроенето, златна юбилейна значка на единствения бригадир в 6 септември. Имаше около 30 бригадири, 29 бяха членове на партията, аз бях без партия. И дадоха на мен тая значка. И след няколко дни постъпва в Стопанския съвет предложение Петър Велев да бъде уволнен по непригодност. Негоден. Райчо Каравасилев, председател на профкомитета. Стой, чакайте ме, познавате ли този човек? Аз съм бил в неговата бригада 10 години. Трудолюбив ли е, дисциплиниран ли, като познаваме го нови християни. Другари, това, което сте правили и сте дробили, ще го сърбате, ако не се покаяте. Идват много тежки времена за България. Всички предатели ще бъдат изтребени. Чуйте ме! Идват много тежки времена за България. Тия, които обикалят църквата и носят и предават, ще бъдат изтребени. Сега е времето да се покаят. И така, извинявайте, че се отклонява, но трябва да ги кажем тия неща. Защото ако ги вършите и взимате и участвате, а вършите другите неща, няма да имате полза. Напротив, осъждението ви ще бъде още по-голямо. Когато го грозеше опасност Ангел Динов, аз го настигнах, отивах на църква в същата, там на зъбчето и му разказах, брат Ангеле, сънувах сън, че Господ говори от небето и казва, кажи му на Ангел Динов, че ви предава в доброволния отряд и ако не спре, ще умре. И той каза, не е така, не е точно така. Точно след един месец Иван Зарев каза от Амвона, как да ви кажа, как да ви съобща, внезапно брат Ангел е получил и пак ти почини. Кажи на Никола Ангелков от Костенец, предава ви в Държавна сигурност, ако не спре, ще умре. Ти не ще ми съдиш, бе. Ти кой си, бе? Ти си ходил при баптистите, ти си ходил при православните. Ходил съм навсекъде, където искам, там ще отида. А ти се покай, защото ще умреш. Ти ли ще ми кажеш? След един месец и той си замина. Иди при Петко Бачваров и му кажи, предаваш християните в партията, ако не се покаеш, ще умреш. И Петко Бачваров си замисли и каза,
Вярно е, брат Петър. Вярно е. Приеха ме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев. Те се събират в неговия дом понеделник. Ще ходиш на неговите събрания. И ще ни докладаш всичко, какво се говори, ще записваш и ще докладваш всичко, какво се говори в неговия дом. И сега, брат Петко, ти или ще станеш член на партията и можеш да станеш председател на президиума, или пък ще се събудиш в ада. Едно от двете. Избирай. Избирам да спра и да се откажа от тая партия. След 20 години дойде един мъж на Болина Ривада и каза: може ли нещо да те попитам? Може. Помниш ли тоя, на който беше ти казано, че е бил информатор в партията? Помна го, Петко Бачваров. Еми, аз съм Петко Бачваров. И знаеш ли защо си жив? Защото призна истината, каза истината и напусна тая партия. Затова, ако има такива, аз знам, че има. Сега да се покаят. И да не посягат към чашата. Да не посягат към чашата. Защото ще се изгорят. Могат, ако се покаят, както казва цар Давид. И какво каза цар Давид? Но аз ти открих греха си и не скрих беззаконието си. Аз казах: ще изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мен вината на греха ми. И от този човек, който е изповядал греховете си, Бог е снел вината и от неговото потомство се роди Спасителя на човека, цар Давид. И така, не хитрувайте, спрете да хитрувате, няма да имате успех. Брат Петър, помоли си за мене и Господа ви цели. А ти ходиш където не трябва да ходиш. Вършиш неща, дето не трябва да ги вършиш. И си продължаваш. И се надяваш, че брат Петър ще каже: оп, така нещо, и ти ще оздравей. Но покайте се и Господ ще ви цели. Спрете с греховете, спрете с безсъконията, спрете с хитростите. Бягайте от греха, очистете домовете си. Очистете домовете си от идоли. Господ се гноси, не може. И това казвам и ще минем към другата. И трябва да внимаваме на живота си как живееме. Пастир, пастир, проповядва на Бачо Киров. И говори възторжено и казва: на Голгота, на кръста, Господ Исус Христос е бил съвършенно гол. И продължава. И аз през нощта сънувам сън, че съм с него и се разхождаме по пазара. Виж какво ще му се случи за тая дума, че Исус е бил съвършенно гол. От небето слезна един ангел и така е, така го плесна през устата. И той пастир се разболял от рак. Рак на белия дроб. И той си знае какво е изкарал. И когато беше в раковата болница, ние се молим за него и той казва: умрях, усетих, че потъва. Потъва, потъва, потъва и потънах в страшен мрак. Пастир, в страшен мрак. И изведнъж се стресна и се събуди. И не можех да хода, не можех да дишам. Вече нямах бял дроб. И изведнъж казва: и се напълниха гърдите ми. И аз извиках там в болницата, имаше още болни. Ей, момчета, абе аз мога да дишам. И скочих. Скочих, излезах в коридора и там дежурния лекар: абе къде си тръгнал, бе? Ти идеш бел дроб, бе, ти се падеш и умреш.
Няма добра докторе, дишам, дишам. Лягай бързо. Сложиха ми вика, там и носат едни железа да ми правят скенер на белия дроб. И аз им казвам, хора, аз ще дойда до там рентгена. Нема нужда да носите тия железа тук. Ба можеш ли да ходя? Бе, мога бе. Отидах, сложиха ме на рентгена. Търсят белия дроб. Няма го. Няма го. Няма го. И лекарите гледат едните изследвания, гледат другите и се чудат. И накрая един от докторите казва, това не са документи на един и същи човек. Това са документи на различни хора. Така заключава лекарската експертиза. Този брат живя още 20 години и работеше като строителен инженер в Кремиковци. Но ангела, който го удари през лицето, ме фана за ръка и каза, ела да те заведа преди друг пастир. И като ме заведе в дома на другия пастир, отвори вратата и ме бутна вътре в хола. И аз като влезнах вътре, видях една маса, на масата лежи пастира, но с отрезана глава. А вътре беше страшна вълня на разлагащ се труп. И аз изкочих, блъснах вратата, излезнах в коридора и в коридора ангела ме пита, защо бягаш? Ами страшно вълни. И аз не мога да присъствам там, където има грях, защото греха вълни. Запомнете го това. Вие се играете с огън, вършите грехове, блудствате, прелюбодействате, клепете ли, доносничете и си мислите, Бог ще се смири. Бог е добър, сега ще идем при брат Петър, той ще се помоли и той ще ме изцели. Спирайте с греховете, спирайте с доносите, спирайте, защото идва нещо много страшно на целия свят. Спрете с греховете. И така, кой може да вземе от Господната трапеза, който е осъзнал, че е грешник, че е съгрешил, но се е избил в кръвта на Исус и е постъпил като цар Давид, ще изповядам греховете си на Господа. Как? Когато си сам, застани възкрещната стаичка и почни, откакто се помниш, откакто се помниш като малко дете, това се греших и това се греших и това, по-нагоре. Станах ученик, лъжех там учителите, лъжех майка ми, че съм болен, да ме освободят от училище. Откраднах еди какво си, Господ ще ти припомни всичко като на филмова лента и казва и прости ми Господи. И това ми прости, и това ми прости, прости ми Господи. И по-нагоре пораснах, започнах да папкам цигари, да смъркам там наркотици и крех от баща ми, от майка ми. И за да имам пари за наркотиците, започнах да крада от парите на баща ми и на майка ми. Започнах да събирам с лоши човеци, научих се да блудствам, да псува, много е грозно. Брати и сестри, имаме ни деца на село, играят топка, удрат, някой път ще ми чупа стъклото на прозореца, по стената, ама какво да ги правя, и ги чувам тия деца, са на 6-7 години, псуват се на майка. Псуват се. Абе тия родители, абе тия майки и бащи, чуват ли? Какво е тая мръсотия? Какво е това? Много е грозно. Отвратително. От
Всичко това трябва да го изповядаме пред Бога. Започнах да се напивам, започнах да пуша цигари и други. Изповядах ги пред Бога и казваш, това направих и изневерих на мъжа ми. И втори, трети път, изневерих на жена ми, прости ми Господи. Казах на жена ми да абортира, абортирах. Убила си дете, убила си жив организъм. Бог дава душа на това дете, ти го убиваш. И сега, ами аз какво да правя? Покай се и тогава пристъпай към тая чаша. Покай се за тия грехове. Една сестра ми каза, еми, абортирах, ама то още малко, едно е толкова парче. Извадих от мене. Това парче е душа. Душа. И не го счита за грех. И пристъпва и си взима. И после, оле-ле, болът ме генитали, беше ти болът. Затова помислете си, кой има право да взима? Оня, който се е покаял, който изповядал греховете си, който е престанал, защото ако ние сме се покаяли и след това пак ги вършиме, тогава ние сме престъпници, казва апостол Павел. Ние рушим това, което сме изградили. Изграждаме се като християни и след това почваме да вършим беззаконие и престъпление. Знам, в незнание сте го направили. Казвал съм го, повтарям го за ония, които не са чули. От Стара Загора дойде една много мила жена и започна да плаче в понеделник. Ние в понеделник имахме събрани. Аз се извиках в кухнята и казвам, какво имаме сестро? Дете ли ми е починало? По-страшно. Какво е по-страшно? Кажи какво се е случило. Брат Петре, аз съм християнка от дете. Мъжа ми ме взема девица. Имам две деца, прекрасен съпруг, редовно ходим на църква, 50-та църква, но сгреших. Единствен път пред живота си съгреших и изневерих на мъжа ми. Но се оказа, че човека, с който съм го изневерила, е бил болен от СПИД. Аз се заразих от СПИД, заразих мъжа ми от СПИД и родих детето, дете болно от СПИД. И плаче в кухнята и не мога да я успокоя. Наша сестра в Господ. Затова внимавайте на живота си. Живота е много кратък. Не се поддавайте на изкушенията на тялото. Знам, че околтите грехове няма да ви говоря, но чувам, казаха ми там Петричния край, че при Ванга, при Рупите е пълно с народ, всяка събота и неделя, българския народ се тълпи там и пастирите и свещениците мълчат. Защо? Защото ще ги убедят в религиозна пропаганда и проповядване на религиозна омраза. Мен ми извика Румен Николов и казва, 7 години затвор съм ти приготвил. 7 години. Какво ме обвиняваш? 2 години за проповядване на религиозна омраза. Каква религиозна омраза съм проповядвал? Аз проповядвам всички християни, католици, православни, протестанти да се обичат и да си помагат. Ти си проповядвал против Ванга. Говорил си българския народ да не ходи при Ванга. Виждате ли кой защищава Ванга? Кой я защищава? Добре, 2 години. А другите? 2 години
за това, че нямаш право да изцеляваш болни. Дори да си завършил медицина в България или в чужбина, или в Америка, или в Германия, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването за лекар, нямаш право да изцеляваш болни. О, ама вие мислите, че аз не ги изцелявам. Ама аз не съм изцелял човек от Кремове, човек. Е, кой ги изцелява? Ама как кой? Бог ги изцелява. Какъв Бог бе? Няма Бог. Няма ли? Няма ли? Ще го видите. Кой цели Цветанка? Кой цели? Еди, коя си? Кой цели Митушичко? Кой го цели? Благодариме на Бога. Митко идва често между нас. И на ния път мисля, че беше вече 50 години от негото и царева. 50 години. Господ е жив, но Той се хвана здраво за Евангелието. И така, скъпи приятели, ако сте давали информация, ако сте били доносници и предатели, покайте се, защото Господ не се шегува. Повтарям да чуят всички предатели и доносници по целия свят. Нито проповедите, които сте ви проповядвали, нито молитвите, с които сте се молили, нито песните, които сте ми пели, ще ви спасят в съдния ден. Защото наказателството, наказанието за предателство е смърт, духовна смърт. Затова, ако има информатори и предатели, бързо да се покаят и тогава да пристъпят към чашата. И така, брат Георги, брат Патрико, другия Георги дойде ли от Пазарджик? Няма. Мога ли да... Сега ли трябва да се помолим или като минем Господната за сина ми, за Иво, защото са го прибили, окото му е такова, буца такава, линейки, беше страшно много в среда. Ами сега ще се помолим. Какво беше? Ми той излиза през нощта да си купуват цигари. И алкохол. И естествено. Естествено. И оттам се връща и някакви се обаждат на Тони, ела, че брат ти е прибит. И вкарва го, аз, то беше един часа ли беше, и аз чувам, че Тони се е прибит. Не, водихме го в Исул, те дойдоха линейки. Дойдоха там, тепа линейките, дикнали тези от полицията. И дойдоха всичките вътре. И доктора, като го видя, и аз станах да видя какво става, викат, карат се вътре през нощта, карат се, мъжа ми му се кара, какво направи, къде ходи Тони и той. Тони така вика, ти си виновен на баща си, ти му даде пари да си купи така, защото то е истина. И като излезох, дойдоха, прегледаха го и доктора казал на Тони, положението му е много сериозно, доктора казал на Тони, и го откарахме в Исул, това е 2 часа през нощта. И там го преглеждаха, какво го преглеждаха, снимваха го, какво го снимваха, аз през това време, през цялото време, после молитва, и той казва, няма щупено, нали, те това, защото то сега, то е такъв химотом, ама да, грамадно не, а само е затворено и фигми не смееш въобще да го погледнеш. И така казал, много е сериозно, ако нещо стане, на първо място отиваме в Исул, за тия, за очните, не, там са очните, и ако кажат, те го карате в Пирогов, не знаем какво ще стане, сериозно е му положението. И така и да се помолиме за него, сега му приписаха разни лекарства, разни там да си прави. Той го прави с нещо, излиза гной от това. Той е в Исул сега, така ли? Не е в Исул, те не го приеха. Та спешна, а сега си е дома. Не го приеха, върнаха си го вкъщи, отидахме пак на проверка. Пак нещо му тегли с кръв от окото. Той вика, Тони, Иво, аз не съм видяла. И така да се молиме за него. Да се молиме най-вече и за дума ми, защото не, нищо случайно няма.
за неговата милост. И тука, да, и тука му е пробито ръката с дупка. На ръката му има дупка, аз па не съм го и гледала, Цветелина ми казва. А може и с нощ ли е? Не знам. Отверка се. Аз го гледам само тук, аз не знам, че и тук е. Не знам. И той, те го питат какво, разпитват го, нали, какво стана, ти помниш ли? Той вика, не помна. Аз не помна. Не мога да кажа кой и какъв е, защото вика, не помна. Но горе-долу смъртно вика някакво момче младо. И те дойдоха, прегледаха и следваха, имате ли тук камери, демек да го откриват. Какво да. Ще го открият? Нищо, нямаме камери, нищо. Да се помолим за милост, за милост и да го изтери напълно. Са лекичко, така почна много лекичко. Виждате много ли какво прави пиянството? Да. Виждате ли къде отива? Не знаем. Дявола го води там. Брати и сестри, да се помолим за Ели, която е настинала също и за задумяването й. Да се помолим и за Ивайло, който е в спешно отделение за смяна на катетър, за правилната диагноза, за спасение и изцеление. За Диана има болки в крака и за сестра Бойка и за всички останали. Да се изправиме и да се молиме за бабата и дядото, Господа и благослови. Е, такива внучки, да се молиме също за бабата и дядото на Юлиан и на други баби и дядовци, ако има, и за всички нас. Господи, стоиме пред Тебе такива, каквито сме, грешни, слаби, немощни, недостойни, но разчитаме на Твоята милост, на Твоята любов, защото знаем, че си много милостив и много жалостив. И затова Те молиме първо за бабата и дядото на тази сестра, Ти знаеш какви са проблемите им, да ги укрепиш в старостта, името Ти си казал, заповядал си стари хора да не укоряваме, защото силите им са ги изоставили, някои не виждат, други са немощни и ние Те молим и за тези възрастни хора да осветиш тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им, да получат благословени и изцерени. Също Те молим и за тези дрехи, които са оставили тук, да се молим и за тях. Издигам ги пред Теб да бъдат осветени, очистени, помазани с присъствието на Святия Дух и когато бъдат поставени върху телата им, всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете умовете им, идете там, където Господ е определил място за вас. Молиме Те за сестра Ели. Настинала и цария Господи, помилва я Господи. Молим и Ти също така да промислиш за нея да си намери другар в живота и да се омъжи. Господи, помогни. Ти имаш за всеки човек или както народа казва, всеки влак си има пътници и така и за нея имаш приготвен съпруг, който и да е, ако ще да е от Северния полюс, Ели от екватора, доведи го, приели и моля Те за домия, за да се радваме и ние заедно с нея. Молим и Те за Ивайло, който е на катетър, Господи, смени се над него и да бъде открита диагнозата. Молим и Те за Бойка, Господи, помилвай я и промисли за нейния живот. И сега Те молим и за Иво, Господи, който е ударен. Не знаем и причината, но една е причината. Има повод, само повода не знаем, но причината е алкохола. Ето резултата от това напиване. Той се подобри,
започна да мали малко пиенето, започна да ходи на работа, но отново, отново се е върнал той демон на алкохолизма и се е настанил в него и сега те молиме. Има жена и две дечица, Господи, смили се на Тиво. Развържи го от алкохола. Направи да се погнуси от алкохола. И винаги, когато взима чашата, прави така, че да не може да пие. Ти си мощен и силен да направиш това и да го откажеш от алкохола. Моля те, Господи, да го откажеш и от цигарите. А това, дето е наранена ръката, главата му, очите му, лицето му, и цери го и помилвай го, Господи, да бъде възстановен. И чуй молитвите на съпругата му, чуй молитвите на майка му, на баща му, на брат му, и чуй молитвите на църквата, Господи. И те молиме сега, души святи мили, от глава на глава и от сърце на сърце, и помилвай ни, и цери ни, Господи, и цери главите ни, и царявай, премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай панкреаси, и царявай стомаси, и царявай дебели и тънки черва, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай кости, и царявай стави, и царявай мускули, и царявай жили, и царявай кожни заболявания, и царявай психични заболявания, душевни заболявания, и царявай и освобождавай насилваните от дявола. Молим ти за Криси, Господи, за бърза помощ в дома на сестра Розалия. Прати ангела си там да разпръсне тия бесове, да не изнашепят, да не изговорят, да млъкнат в името на Исус. И Господ да заговори на Криси. Господи, смени се на Любомила, напълно я развържи, освободи, пълен мир и здраве и дай. Молим ти за Владимир, Господи, помилвай го. Изцери го напълно, развържи го и освободи го и благослови и брат му, и баща му, и майка му. Господи, молим ти за Лили, сестра Лили, за костите, за ставите, за болките в гърдите. Моля ти да дадеш мир и спокойствие. Господи Исусе, молим ти за Борислав, не го виждаме между нас. Където и да е, там където е, посети го, изпълни го със сила, изпълни го със благодат. Развържи го и освободи го, Господи. Ако лукавия го е излъгал, да вика майка си на уш, че много я обича и за това да се представи за майка му. Моля те да го развържиш, да го освободиш и да го изцериш и да го помилваш, Господи. Молим ти за Даниел, това момченце от Стара Загора, Господи. Ето чувам, че с усилие с ръцете си успява да седне, но ние те молиме да зараснат шестия и седмия прешлен. Да зараснат, Господи, защото аз вярвам, че ти можеш да направиш, да ги възстановиш. И сега, Господи, всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо,
и во един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е бил от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, един от Отца, и чрез Твоето всичко станало, и Твоето заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Дух Свят, и Дева Мария, и стана човек, и бе раснал за нас, и Понтия Пилата, и свята, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възкръсна в небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде със слава, да се живи и мъртви, и царство до мишлени на края, и Дух Свята, Господа, и въпроляще, който от Отца и Твоята, Кому се помагаме и уславиме, на радост Отца и Сина, и Твоето е Господа, че е пророците, пред нас сяда, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Те за брат Йордан, прости греховете му, чисти го от всяка неправда и молим Те, изцери вестибулярния му апарат, да може да пази равновесие. Аз имам същия проблем и хода като Джо Байден, но благодаря, че Ти ме държиш, така държи и брат Йордан. Смири се и на Джо Байден и цари и неговия вестибулярен апарат. И ако има между нас такива човеци, които имат този проблем, и цари ги, Господи, и помилвай ги. Амин. Брат Патрико, брат Христо, брат Йорди, заповядайте. Аз приех от Господа това, що ви предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб, поблагодари, преломи и каза: вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Господи, ето ние взимаме този хляб и го издигаме пред Тебе, за да бъде осветен и превърнат в Христово тяло. Молим Те, Господи Исусе, всички, които ще пристъпат и ще вземат от този хляб, очисти ни, освети ни. Господи, ние сме слаби немощни човеци и ако кажем, че не сме съгрешили, не само ще излъжеме, но правим и Бога лъжец, който е казал: всички съгрешиха. И така и ние сме съгрешавали. И затова сега Те молим, Отче Святи и Праведни, прости греховете ни. Милуй Боже. Поръси ни всички ние, които стоим тук с кръвта на Господ Исус Христос. И очисти ни от всеки грех, неправда и беззаконие. Молим Те, очисти ни и от всяка наследствена обремененост. Покрий всичко с Твоята кръв. Очисти ни от всяка клетва, прохоба, заклинание, магиосничество, разруши ги, защото Ти разрушаваш делата на дявола. Молим Те, очисти ни и позволи ни да участваме в тази трапеза, като си спомняме за Твоите страдания, за Твоето тяло, разкъсано на Голгота. Господи, изброили са около 90 удара с жестокия камшик, разкъсано е било тялото Ти. Заковано на кръста с пирони и отгоре на това и прободено с копие и на Твоето свято чело, пробито с търните, заплюван и роган заради нас. И затова и Ти ни предупреждаваш, ако вас ви гонят, ако вас ви заплюват,
ако вас ви пребиват и предават мен, сториха преди вас, за това ви горят, защото не сте с тях. И за това ние те молим и всеки, който е бил наранен, поради това, че е християнин, изцели го, възстанови го, Господи, защити го, слава да бъде името ти. Ето издигам този хляб и те моля, освети и благослови този хляб, освети и благослови всички, които ще вземат от този хляб. Разчупвам го, Господи, с вярата и съзнанието, че ти правиш този хляб, Христово тяло. Разчупвам го в името на Отца, Сина и Святия Дух, братя. Господи, пристъпвам към Твоето свято тяло, което е огън за недостойните. Пък ние всички сме недостойни, Господи, и затова те молиме да не би някой от нас да пристъпи недостойно и да бъде наказан и да бъде изгорен. Моля те, Господи, да не ни изгориш, но да ни благословиш, да ни очистиш и да ни изцелиш. Със страх взимам от Твоето тяло. Господи, благодаря Ти, че ми разрешаваш. Поклон на святото Ти. Амин. И аж от Твоето тяло. Раздайте, братя, на Божия народ. Вярвам, Господи, и повярвам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който дойде в света да спасиш грешниците, от които кръв съм аз. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло и това е самата Твоя драгоценна кръв. И да моля Те, помилвай ме и ми прости прегрешенията, болни и неволни, извършени с мисли, думи, дела, чувства, съзнателно и несъзнателно. Удостой ме неосъдно да се пречистя, пречистите Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Пристъпвам към Божественото причастие. Създателю, не ме изгарай с него, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ме очисти от всяка сквернота. На Твоята тайна вечеря за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната, нито целука ще Ти дам като Юда, но като разбойника Те изповядвам. Спомни се за мен, Господи, кога дойдеш в царството. Също взе и чашата и каза, това е моята кръв на новия завет. Пийте от нея всички и това правете за мой спомен. Господи, освети тази чаша. Освети това вино и превърни го в кръв Христова. Господи, за човеците това е невъзможно, но ние вярваме и изповядваме, че Ти превръщаш това вино в Твоя кръв. И за това пристъпваме с страх и трепет към Твоята кръв, да не ни изгориш, но да изгориш в нас греха. Амин. Да изгориш от нас света. Господи, молим Те, всеки, който пие една глътка от Твоята кръв, моля Те, направи тялото му храм на Святия Дух. Нека Твоята кръв да мине по артериите, вените и капилярите, до пръстите на краката и ръцете му, до кожата му, до всички органи. И освети телата ни, и направи ни жилище на Святата Тройца. Слава да бъде на името Ти. Господи, пристъпвам към Твоята кръв да ме не изгориш, но влез в моето тело и направи го жилище на Святата Тройца. Благодаря Ти. Брат Георги, ти ми припи, това е Христовата кръв, която за теб и мен се предават. Брат Христо, вземи и пи. Това е Христовата кръв. И раздайте на Божия народ. А, брат Бюр. Не се отдалечавай от мен, Господи, защото скръпта е близо, а помощник няма.
множество телци ме обиколиха, тлъсти викове, пикове васански ме окръжиха, разтваряха уста против мен като лъвове, който е лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода и всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се в мен моята вътрешност, силата ми изсъхна като череп, езикът ми прилепна у небцето и ти ме сведе до смърт на пръст, защото все да ме обкръжиха, сбирщина с густорници ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе, можеше да се изгръд всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми, за одеждата ми хвърлят жреби, но ти, Господи, не се отдалечавай от мен. Сило моя, побързай ми на помощ, избави от мен живота ми и обсета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на единородите. Като чуеш, избави ме. Жертва и принос ти не пожела, протупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да се изпълни волята ти, Боже, мой и твой закон в сърцето ми. Възвестявах твоята правда в великото събрание и не забранявах на устата си. Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си и възвестявах твоята верност, спасението от тебе. Не затаявах твоята милост и твоята истина пред великото събрание. Не спирай, Господи, твоите щедрости към мен, твоята милост и твоята истина, нека ни пазят непрестанно. Защото злини безбройни са ни окръжили и постигнаха ни беззаконията ни, та дори да виждаме не можем. Те са повече от костите на главата ни. Благоволи, Господи, да ни избавиш, Господи, побързай ни на помощ. Да се зарадват и да се развеселят чрез Тебе всички, които Те търсят, и уния, които обичат Твоето спасение, да казват непрестанно Великия Господ. Ще възвестявам Твоето име на братята си, сред събранието ще Те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете Го, цялото семе Яково, прослави Господа, да благоговее пред Него цяло семе Израилево. Не е за дъмно. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред Тебе всички езически племена, защото царството е на Господа и Той е владетел на народа. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждая, Той ме настанява на злачни пътища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата, заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото. Защото ти си с мен, твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мен трапеза, пред очите на враговете ми, помаза главата ми и селей. Чашата ми е препълнена, тъй благостта и милостта ти, Господи, да ме придружават през всичките дни на живота ми и ще пребъдвам дома, Господен, много дни. Амин. Благодарим ти, Господи, Боже наш, че не ни отвърли, а ни удостои да станем участници на Твоите светини. Благодарим ти, че ни удостои недостойните да се причастим с Твоите небесни дарове. И те молим, Владико, който заради нас умря и възкръсна и ни дари тия страшни животворящи дарове за добро и за освещаване на нашите души и тела. Дай ни, Господи, те да бъдат за нас изцелени и на душите, и на телата, за прогонване на всичко вражеско, за просветяване на очите на сърцата ни, за мир на душевните ни сили, за непосрамнаща вяра, за искрена любов, за изпълнение, изпълване с премъдрост, за опазване на Твоите заповеди, за умножаване на Твоята божествена благодат и за присвояване на Твоето царство.
като бъдем запазени чрез тях в Твоята светлина, всякога да помним Твоята благост и вече не за себе си да живеем, а за Теб, Владиката и Благодетеля, и така, като напуснем този живот с надежда за мечтания истински живот, да достигнем в истинския покой, дето не престава гласът на празнуващите и е безкрайна насладата на уния, които гледат неизказаната красота на Твоето лице, защото Ти си истинското желание, неизразимото веселие на всички, които Те обичат, Христе Боже наш, и Те възпяват всички твари. А Бог намира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великият пастир на овците Господа нашего Исуса Христа. Нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благо угодно, чрез Исуса Христа. Нему слава во веки веков. Амин. Алелуја. Алелуја. Сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, в цяла България и по лицето на целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.